от миналия петък правим една нова рубрика, нещо като клуб на младия политик. Идеята е за темите от седмицата да говорят млади хора, политически активни, а не толкова изтърканите познати лица. Имаме представители, някои са в ръководството на младежки организации на пет партии. Ще ви представя както сте седнали. Моника Панайотова от ГЕРБ. Вие сте и председател на младежката организация. Иво Бошков, ДСБ. Вдясно от мен е Сибел Реджеп, младежката организация на Движение за права и свободи. Борис Вардев, НДСВ. И Трандафил Величков, БСП. Добре дошли на всички. Благодаря. Ще нахвърлям някои от основните според мен медийни теми. Разбира се, и вие може да предложите вашата класация и вашия прочит на събитията и темите от седмицата. Трагедията с децата, които бяха закланени от собствения им баща в село Сиково, ще имаме включване по-късно в предаването оттам. Изчезването на Златко Баретата, той има призовка за днес, може и да се появи. Иначе политическите теми, имаме една новост от преди малко в студиото. Стефан Софиянски съобщи, че опозицията подготвя вот на недоверие за цялостната политика на правителството. Белязана е седмицата и от драми между коалиционните партньори НДСВ и БСП продължават да се ожесточават около начина, по който се проведат изборите в една или в две дати. Имаме изказване, което е превзел днес страницата на целия печат на Бойко Борисов в Чикаго пред българите, фашизоите наречен на някои места. И така, кое е всъщност според вас основното от тази седмица и това, което е акцента за вас? Подобаващо седмицата завърши с изказването на Бойко Борисов, който едва ли не взриви цялото медийно пространство и цяла България от щатите с едно малко странно на пръв поглед изказване, в което общо зато си пролича неговото отношение към българския народ. Според мен това беляза цялата седмица. Естествено, новината, която преди малко споделихте, това, което Стефан Софиянски каза тук за готвения нов вот на доверие. Интересно е, че винаги проследях хронологията на тия вотове на доверие. Те се появяват точно в такъв момент. Преди малко, докато съобщавахте акцентите от седмицата, това ми направи впечатление, че в момента, в който МВР тръгне си върши работата, да подгони аз Златко Баретата, я някой друг, идва вот на недоверие. Нещата е информацията, но това е друга тема. ГЕРБ, по какъв начин ще излезете от тази ситуация? Аз лично не случайно първоначално не казах своето приоритизиране на новините, защото ми беше интересно да видя младите политици дали приоритизират по еднакъв начин като старите политици новините. Според мен има наистина реални проблеми. Това е законът за конфликт на интереси, случая в Осиково. Отношение на това, което вчера цял ден се преекспонираше като изказване на човешкия материал. Това, което ми направи впечатление, е, че се преекспонира едно изказване на господин Борисов, което така партия от целия спектър дори не си бяха направили труда да изслушат записа, както смятам, че професионално би трябва да се подхожда в подобен случай. Аз лично преди да имам становище и позиция по въпроса, изслушах материала и ако го направите, ще видите, че в него не присъства такава квалификация като лош материал. Съществува, да, изказване по материал, но аз не смятам в никакъв случай, че има негативен нюанс в него, по-скоро това е като синоним на думата ресурс. Той не казва дали това е лоша или добър. Синоним на българските граждани тази дума. Констатира каква е ситуацията. Според мен е контекста, в който той го изказа там, слушайки съответно срещата, бе по-скоро едно съжаление за това, че хората, които в момента са там, не са в България, не са част от икономиката на страната и не използваме техния потенциал за развитието на България. Според вас няма негативен нюанс? В такъв случай не смятам, че има негативен нюанс. Другото, което ми направи впечатление, е, че именно български Мохамедани, който организирал Хамид Русев в самото мероприятие, излезе с изказване, че по никакъв начин тези 500 човека, които са присъствали, включително и той, не са били по никакъв начин засегнати.
Да не говорим, че самия той казва, че напротив, господин Борисов е бил безкрайно така земен. Той за първи път се беше безкрайно мил. По-скоро политиците се обидиха или по-скоро това беше така вид пиар предизборен. Според мен това е един начин да се измести фокус от реалните проблеми върху изкуствено създавани такива. Според мен е доста притеснителна самата тенденция на вече повтарящото се политическо говорене, което по някакъв начин промотва разделение, насилие, конфронтация между населението. И аз имах възможността с нощи да изслушам целия запис от изказването на така наречения неформален лидер, в което, например, имаше думи в стил «бихме ги», «бих ги», «не им скъсахме главата». Което на същия където е влезе в лексиката на футбола. Не е притеснително, ако по този начин един политически лидер се изказва. И за съжаление, не искам да правя връзка, но по някакъв начин това има свое битово изражение и в случая с Благоевградско. По някакъв начин се насажда насилие, разделение, агресия в обществото. Смятам, че по-скоро това, което се случва и в Осикова, това, което се случи в Пирдон, това са симптоми на управлението, че ситуация на криза нараства в криминалността, нараства престъпността и това показва на възможност на управляващите да покажат перспектива за изход от кризата. Да, перспективата е може би да зачеркнем пълни България. Не, това, което направи вашия лидер. Не, вижте, не малко несериозно. Аз понеже имам късмета да участвам за втори път в този формат. И наистина е добре, когато да разсъждаваме първо като млади хора, защото ние преди да сме членове на всяка партия и сме млади хора. Аз разбирам, че в момента трябва да защитите Бойко Борисов, но мислете най-малко като млад човек. Това, което казва и колежката, че насаждането постоянно на агресия. Измитането, помитането, късането на глави. Лексиката не ви харесва. Мога да отговоря, като е един млад човек. Мене не помни това едни реплики в една песен на абсурд с материал. Така че... Каква беше тази песен? Както и да е, една песен, която доста добре позната от младежите, но това е в рамките на шегата. Смисъл, може докато е охранявал. Това е някакъв неформален разговор, но това не е говорене, според мен, на политик. Просто това е някаква шега, която може да си направим. Шигичка лека. Това ли е според вас е проблема, че ако го каже друг е едно, ако го каже политик е друг? Да. А всъщност си вярно ли е това? Не, за същността един политик трябва да изражава някакво достоинство. Тоест, за мен лично, и това е един проблем, който е насаждан в българското общество, това е негативното отношение спрямо политика. За мен политика и политиката са нещо, две неща, които са много позитивни. Още като погледнем в Гърция, това са най-заслужилите хора. А това, което в момента е насадено на хората, е, че политиката е лошо. За мен това не е така. Значи политик може да е лош или добър. Съответно това дали той е изпълнил или не ангажимента си да стигне от точка А до точка Б. Може би ако го изпълняват, ще е този позитивен смисъл. Който... Затова този начин може да преценим дали един политик и съответно и с говоренето му, но най-вече с това дали изпълнява ангажиментите си. За мен, например, това е едно от доказателствата, че днес имаме едно правителство с един неуспешен политик, който е лош за мен в моята дефиниция, т.е. един човек, който не може да стигне от точката А до точка Б, не може да наложи волята си. Що не мога да стигне от точка А до точка Б? Значи, ако говорим като млади хора, пак аз мога да се отнеса вече в разговора, слушах внимателно. Искам се хвана за думите на Моника, че всъщност ние тук сме млади хора и трябва наистина да не говорим като партиите си в момента, просто да хванем темата, която вълнува младите хора в момента и мисля да поговорим малко за изборите две в едно. Което ме се върнува в Степан Софиенски.